приятели, аз съм CrossOver и днес ще играем Clash Royale. Знам, че не имало отдавна епизод. Я видим кой игра в момента. Не имало отдавна епизод, защото... Аз не знам защо. Бях паднал на 5-та арена, както знаете, но се дигнах на 6-та. Надявам се да се опадне торнадо или голем. И няма да играя, защото искам да отворя комбата честа на 6-та арена. Тъй, че ще играем тренинг камп. Музичката е на ниво. Имам нови два дека, които ме кефили. Това е единия, който съм направил комбо, но ми го няма. Добре. На малко остана, което е добре. Така. Моята кола е по-намалко, отколкото него. Това ще направим така. Това ще направим така. Това ще направим така. Да изгребава и да му взема кола. Естествено. Така давах се купонки за колкото участваме. Явно ще играеме. Може да само видим кой е в игра. Дидо Попа. Какъв този е? Този Дидо Попа е. Вече... Този... Цеци има... Спарки, който нищо не направи. Ако имах спарки, можех да му копирам дека, защото си имам. Да, хубаво. Това бъде. Това се казва. Магалтор. Това е сложите. Така. Хора, ще ви пусна тук няколко клипчета. Аз ще ида до туалетна, защото може би ще се напикая. И аз съм за синя. Вие ще ми напишете в коментарите кой ще бие, синя или червения. До скоро, тям.
Върнах се. За сега синия е напреднал доста. Надявам се, че той ще спечели. Ако имах тези две легендарки, можех да му копирам дека. И така да изгледа. Няма да е много дълъг, ще изигра 2-3 тренинг кампове и мисля да приключим. И чак ще има епизод, когато ще се отворя фанчеста, за да видите реакция. И ще правим пак тренинг кампове, битки и такива ники работи. И така виждаме, че Електровизър да умря. Мисля да се пусна камерката. Не! Така, няма как да се пусна камерката. Но нищо. Не е проблем. Свикнали сте да ме гледате и без камерка. Вау! Колко ще да ме набие пункта. Една такова е взето. И Електровизър да бъде. Синия, ама според мен синия ще бие, защото пуска така. Оня си изхъби мини от хорда, не го изхъби. Но нищо. Принца ще направи играта. Да. Мисля, че принца вече направи играта. Бате, пуска един грейзер да се така. Така. Аре, един хит бе, бате. Колко ли може да направите един хит? Мале, колко са ви хора. Имаше 2-3 легендарки, не помня колко бяха. 2 легендарки. И доста карти от 7 арена и от това. Онзи имаше само една легендарка, която е майнер. И го бих. Така. Много се чудя. Кой е на линия? Явно никой освен мен. Ти ли си на линия? Той за малко и той ще стане на 7 арена. Като гледам всички хора са на 7, аз само съм 6. Мисля, ако този приеме да играем клан батъл. Френд батъл. Моя грешка. Няма прием. Окей, явно ще играем това. Добре, имаме балон и тези и това, което е също силно. Пускаме този тук и този тук. И зап. Както вика Електровизърда. Зап. Защото пуска запад тази. Не е зарад нещо друго. Така, той умира. Бързо това. Докато аз го бутам, но той също ме бута. Но по малко по-негрубия начин. Бутам малко негрубия начин, а той малко по-грубия. Добре. Аз мисля да пусна един балон. Да го бута още. Защото това е последното. Уоу! Доста интересна игра.
Окей. Ехо. Интересно. Я чакай видим. Краси. Демек Краси игра. Той сигурно. Айде, викаме за Краси. Айде, Краси! Аз ще купирам дека на Краси. Защото ма кефи. Кой дек не ползвам? Кой не ме кефи по-точно? Този не ме кефи. Ек, на трети. Краси. Мишо. Бейби Драко. Вау. Уау, 4,1. Той колко купи има? Пак има малко. Този дек ще играме. Защото е 3,8. Но няма балон. Което? Два принца и зап. И да приготвим запа. За всеки случай. Вау. Сега ще ми пусна веднага генерка. Да видя това е следващото. Мали, той ма би. Мали, аз не видях. Мали, на тренинг кампа ма победих. Добре, този дек не е хубав. Играем последна игра. Това. Трябва ми да даде само един. По-прави да се обега. Селестилна карта. Така. Тези двете карти. И тази. Okay. Или пускаме тук. Това тук. Един зап. Той няма шанс да ме победи. Или имам. Тези двете са много добро нещо. Тъй, че ще изчакаме за 10. Тази игра имам чувството, че ще е дълга. Няма да направи кой знае какво. Така. Най-много му взема малко деми. Малко, ама това вече е прекалено. И аз го бям. Защото миналото комбо с балона и принца много силно първо. Аз бях Crossover BG. Не забравяйте да се сабскрайбнете, да лайкнете или да дислайкнете, както ми се случи на един епизод. Не дислайквайте, моля ви се. Аз бях Crossover BG и ще повторя. Сабскрайбнете се, лайкнете и ще се видим в